Добър вечер на всички! Това са моите ягодки, които разсадихме тук миналата есен. От прелки, комшиите ни дадоха прелчици и ние ги насадихме. Дори не очаквахме, че ще имаме ягоди. Обаче аз започнах мулчиране веднага с дървен чипс. Ето го чипса. Подхранва почвата, богат на азот. И сега имаме ягодки, аз ги обрах преди малко. И сега каквото правя, ги мулчирам. И сега те си пускат прелки. И аз прелките ги лува и ги вкоренявам. Е така, примерно както е тази прелчица. Обръщаме насам. Е така, поставяме. И я заравям с дървен чипс. Е така. И ще имаме една нова линия тук, където е чесъна. Ще бъде също с ягоди. Тук имам още една линия с чесън. И тук имам още една линия с чесън. И там, където е чесъна, всички прелки, които ягодките са си пуснали, ще ги насоча точно там. И ще ги вкорена с... ще ги покрия с дървения чипс. И те ще са вкоренат и ще имаме колко? Един ред, втори ред, трети ред, четвърти ред, пети ред, шести ред, седем реда. Дори тук, на крайния ред, ще пусна насам и ще имам 8 реда с ягодки, което е суперско. И така, ами сега ще продължа мулчирането с чипса. И ще покажа, когато всичко е мулчирано и всички прелки са пуснати в леглата, тук където е чесъна. Приключих с мулчирането. Всичко е покрито. Навсякъде. Новите прелки съм ги заровил. Е като тази. Листенцата са отвънка. Те ще си пуснат коренчета. Има едно съвсем мъничко. Тук съм го заровил и него. И така нататък има... Не всяко едно стръкче е пуснало прелки. Е тук има прелка. Е там има прелка. Ето там има прелка. Не всяко е пуснало. Което е пуснало, съм го заровил. Значи това место е 4 квадратни метра. 4 квадратни и съм го покрил с 100 литра компост, дървен чипс. 5 кофи като тази, това е 20 литрова кофа, пълни догоре с дървен чипс, отидоха ето тук. Така че, който иска да си мулчира, около 100 литра за 4 квадрата отиват, като аз съм слагал здраво дебел слой. Ако искаш просто да поръсиш така, отгоре 50 литра спокойно биха свършили работа, обаче аз съм слагал много здраво, много дебел слой, да е покрито хубаво. Искам да са наторени и да ми дават плод. Затова ги гледам. Искам да растат, да са щастливи. Те като са щастливи, съм щастлив и аз. Много хубави листа имат. И са отрупани с плод. Имат доста... Там има доста... Значи, тук са три различни сорт ягоди. Комшиите ни ги подариха миналата есен. Аз ги посадих и сега се радвам на урожай. И така, това е от мене. Трудете се. Ако се трудиш, градината ти се отплаща. И чао до следващия път.